Търпаците 2. Ние Търпаците забравих да напиша епизод 1, ама сега казвам, че е епизод 1. Записваме точно. Сега почваме. Това е това, където си взя по телефона. Я кажи здравей за клипа. Хайде да правим нещо. Няма идеи. Ще го пазна за малко. И пауза. Оп. И пускам клипа. Разбрахме се. G30 Gamer в момента ще снима мен. Няма да Как тичам да... Чакай. Те. Ей тази топка. За 3 секунди. G30 Gamer, айде да ме снимаш. G30 Gamer. Дай на някой друг аз. Ай, моля те. Дай на нея. Просто ме снимаш как тичам. G30 Gamer нещо. G30 Gamer. G30 Gamer ще разбраме. Ама не мен. Държиш го напред. Насам. Към него. Едно. Не, как ще броиш? Едно, две, три и така. До 30. И стоп. Една, две, до колко да броя? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. И аз бях. Кажи здрасти. За YouTube. Извинете. Да, били, какво снимаш? Нищо да снимаш, но какво играш? Ей, така ще снимам. Махни го, ще направят копирайт на клипа. Що ще направят копирайт? Защото... Няма музика, бе. Какво като няма музика? От музиката става копирайт. Какво е копирайт? Копирайт банват тика. Може... Това е нещо като забележка, че може да ти банат канала и да нямаш канал. Това е Валя. Валя. Я какво правиш? Чакай. Да. Това беше за клипа, хора. Не. Чакай, виждам ли се? Ага, да. Окей. Това беше за клипа, хора. Надявам се ви е харесал и... Това е.